Плел от Христо Смирненски. При баща си в кабинета с сияющо лице, тя, блондинката на Пета, втурна се с албум в ръце. Тате, обърни се. Петрович, виж, бил поет. Неочаквано написа, виж, в албума ми сонет. Нас уплаха очевидна, взе в ръце албума той, вместо работа солидна, той да върши. И зачете той тревожно рожбата на своя зет. Гледа мрачно, осторожно, всяка дума, всеки ред. Той чете полека и от бръчкаво чело бяга леко надалеко грижата за бъдно зло. Махнал всякаква тревога, махва зетови сонет и провиква се към Бога. Слава теб, не е поет.